Здравейте хора, сега ще снимам клип за последните неща, които съм си купила през месец май, който сме в момента. Днес сме 24 май и да, честит празник. Ще снимам клип, но първо ще направим няколко селфита. Това беше песента, напишете Selfie Song и ви излиза песента Let's take selfie. Песента е много готина и нека започваме. Само да пина малко вода. Моя любимата шише за вода. Така, започваме с първото нещо, което си купих този месец. Ето това, много сладко. Много го харесвам, много е мекичко. То е мечеле, не знам какво е. Шарено. Куболон. Също ето тези лепенки, които имаше още 3, но са изхабени вече. Това е така. Това ми е любимото. Това ми е любимото кекче. Така. Следващото е. Купих си го днес. Ето това. Този глант фламар. Много е готин. Той се обръща от другата страна, тук е като кремче. Просто сега не мога да го обърна от другата страна. Това си купих с този крем. На Елек, на доктор Елек. За пъпки. Така той е зелен. С кактус. Това тест няма много пъпки. Тук имам една. Така. Мерише убийство на кактуси мента. Ще си купих 2 парфюма. От този е единия. Мис Бучарен. Много е готин. Следващия е ето този. Казва се Интенсе. Не знам как се произнася. Така. Така. Следващото, което си купих е ето този колан. Тук е с Tiger. Толкова дълъг. И купих си ето това шише. Тази шапка си я купих от Гърдия на 1 май. Ходи да открия сезона. Много е готина. И последното нещо, което си купих за този месец, е за тази чанта от Мушино. Така. Мушино чанта. Има ли нещо, което си купих този месец? Да. И тая бутилка с вода си я купих този месец. И изприелих пари от този месец. Добре. Това беше от мен. Сега. А сега на живо, селфи сонг. Няма да я пея аз. Просто ще отворя мусата и ще правя селфита. Следващите селфита, които може да правите.
И това беше хора от мен. Искам да тагна... Исках да тагна няколко хора във Фейсбук, но така не стигна до това. Така, сега искам да кажа нещо много важно. Наскоро четох в интернет за някакво дете на име Яница. Тя е болна от рак и който му иска, може да потърси нещо в интернет за нея, не знам дали ще намерите. Тя е болна от рак на белите дробове и се надявам някой, ако намери нещо, да се опита да й подпомогне. Това беше от мен. За да не ви натъжавам сега, ще пусна една песен, която се надявам да развесели всички. Ето едно видео. Така, видеото се казва "Мечка си чеше каресийките". Може някой да го е гледал. Много е забавно, аз много го харесвам. Така, няма да виждате много, защото не мога да си вържа телефон с USB към това, така че така. Това беше видеото. Винаги ме разсмива. И да. Сега ще ви покажа един човек, който има своя... Не, вие го знаете. Емил Конрад, няма как да не го знаете. Искам да... Както казах, хората, които искам да поздравя с Дихо Геймър Прот. Ние сме в едно училище. Парти не иска така канала. И две американски влогърки, Ники и Габи. И Бруклин Бейли. Те са много готини. Това е канал. Сега ще покажа. Това е канала на Бруклин и Бейли. Те са сестри близначки. Канала на Ники и Габи. Ето това. Чакайте да режда. И да, това беше от мен. Само сега ще пусна само това. И чао, хора!